Здравейте, аз съм Милена, адвокатът, който съди трева, и днес ще ви разкажа за нашия нов звяр, машината ни за хидропосев. Отново напомня, че нашия двор беше засаден, затревен по този начин. Това е дворът ни, който направихме с хидропосев, с подобна на тази машина. Но това е нашата нова машина и с какво тя е по-специална и различна ще ви разкажа ето сега. Първата разлика с всички останали машини е, че резервоара е метален, а не пластмасов. Следващата разлика, която всъщност е изключително важна и ще обясня защо, това е резервоара на машината, който в момента сме напълнили с вода, защото ще тестваме системата. И ето тези тук лопатки, които виждате, това е така нареченото механично разбъркване на сместа вътре. Другите машини го правят само с струйно разбъркване, т.е. тук вътре в резервоара се върти водата и с въртенето разбърква сместа. Тази машина има и това разбъркване само с струя вода, но има и такова механично разбъркване с лопатки. И защо това е важно? Защото когато затревяваме, когато сееме трева на по-тежки терени, например скатове, денивелации, ерозирали терени, тогава сместа за хидропосев трябва да е много по-гъста. И когато сместа се разбърква само с водна струя, тя няма силата, тази водна струя, да разбърка много гъста смес. Но когато имаме и механично разбъркване вече с лопатки, тогава ние може да приготвим много гъста смес, която да е подходяща за тези терени, които са трудни. Там наистина сместа трябва да е гъста, така е по спецификация. С машина, която разбърква само водно, струйно, това няма как да се случи. Третата разлика на тази машина е, че тя е с доста мощен двигател, 23 конски сили, което само по себе си означава, че след като гъстата смес вече е приготвена, тя трябва да бъде изхвърлена през маркуча и през дюзата отпред, за да отиде на мястото си, т.е. на терена. Ето сега ще ви покажа и маркучите и дюзата. Ето ги. Така че това е нашия нов звяр. Нямаме търпение да го пробваме. С него можем да затревяваме абсолютно всичко, от леки обекти, например детска площадка, вашия двор, някъде някоя алея, игрище, всичко на практика. Така и изключително трудни терени, като скатове, дерета, силно ерозирали почви и така нататък. Ако ви предстои затревяване, не се колебайте да ми се обадите или да ми пишете, да си поговорим. Ако нещо не ви е ясно, имате въпроси, мога да ви ориентирам. Линк към моя Viber профил, в който директно да ми пишете, оставям в коментар.